железен юмрук. Вързани с древно предание, калени в поход и труд, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес. Започва земята ни от крало на беден ораж, малките сухи пресмятани и тъжните песни по страж, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес. Има едно завод. Тука започва родината с гроб на незнаен юнак, който смъртта е преминала, смъртта не и вражия крак, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес. Как сте? Добре ли сте? Започва България, 5 пръста железен юмрук, вързани с древно предание, калени в поход и труд, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес. От тука започва земята ни от рало на беден ораж, малките сухи пресмятани и тъжните песни по страж, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята. земята ни издава 13 века до днес, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес. Започва родината с гроб на незнаен юнак, над който смъртта е преминала, смъртта не и вражия крак, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес,
се изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни ги става 13 века до днес. България, пет пръста, железен юмрук, вързани с древно предание, калени в поход и труд, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне, и край над земята ни ги става 13 века до днес. Че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне, и край над земята ни ги става 13 века до днес. От тука започва земята ни, отрало на беден ораж, сухи пресмятани и тъжните песни по страж, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне, и край над земята ни ги става 13 века до днес. Че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне, и край над земята ни ги става 13 века до днес. От тука започва родината с гроб на незнаен юнак, над който смъртта е преминала, смъртта не й важия крак. Че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне, и край над земята ни ги става 13 века до днес. Че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне, и край над земята ни ги става 13 века до днес. Той се гледа с паста. Нищо, аз само Twitch го направих, докато говориш, пък после ще го направим монтажа за другия. Ай, готов, почвам. България, пет пръста, железен юмрук, вързани с древно предание, калени в поход и труд, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне, и край над земята ни ги става 13 века до днес. Че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне, и край над земята ни ги става 13 века до днес. От тука започва земята ни, отрало на беден ораж, сухи пресмятани и тъжните песни по страж, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне, и край над земята ни ги става 13 века до днес.
най-важния град, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес. А? Имаше ли? Давай, давай, давай. Дай сега ще сложил всичко. България, медността, железен труд, вързани с древно предание, калени в поход и труд, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес. От тука започва земята ни, от рало на беден оранж, от хапките сухи пресмятани и тъжните песни по страж, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес. Тука започва родината с гроб на незнаен юнак, а който смъртта е преминала, смъртта най-важния град, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес. България, медността, железен труд, вързани с древно предание, калени в поход и труд, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес.
че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И край над земята ни издава 13 века до днес. Започва родината с гроб на незнаен юнак, който смъртта е преминала, смъртта не и вражия крак. Че тука се раждаше изгрева, понесен от